Бившият кмет на Каварна Цонко Цонев прописа, не просто прописа, а издаде написаното. Кметовски истории са в неговите ръце. Може би ще имам честа и аз да получа една. Да, ето я. Благодаря. Кметовски истории. Най-вероятно разбирате, че в книгата ще става дума за метелски истории, ма дали в буквалния и преносния смисъл, вие ще кажете. Андрей Слабаков също е тук, освен Цонко Цонев. Добре дошли. Какво правиш, господин Слабаков? Не сега, аз по принцип съм бил един ден кмет на Каварна, не знам дали знаеш. Замествах Цонко. Много успешен ден. Не, това не го знаех, наистина. Да, обещах му да не хода на работа. Единственият ден, който в моя кабинет имаше бира, за единствения ден, когато беше допуснато наличието. Това е ден. Беше много хубаво. И по силата на това... Освен това сме приятели. Освен това, тия истории, много от тях той ги е филмирал, документални филми, концерта на Дио, единствения и последния, който беше излъчен на живо, той беше режисьора. Той е част от тези истории и също и неговото участие е описано в тези хора. Не, само рокъджи и хеви метали ли ще искат да прочитат книгата на Цонко Цонев? Не, например, мисля, че и хората от Перник ще искат, защото има вътре един перничанин санец, Александър Филчев, който пее с БТР. Ако си помнеш, нашия приятел Санеца с хубава дрезгъл глас. Та Санеца преди няколко години измисли вариант на Цвете от луната, което ние много харесахме с Андрей и го популяризираме. Това е Винкел варианта, да. Това е, Санеца го е кръстил, покана за гости в Перник. Сега ще го демонстрираме за първ път при широката публика. Да, пееме. Да. Ох, пейте. Добре. Ние не сме певци. Да, пееме. На 3-4. 3-4. Звинкел от селажа, аз ще те размажа, докато не пукнеш ти. По-добре сме. Добре, това е и на два гласа. Част от кметовските истории. Перничанин, който създаде хубав хит, кавър на БТР за перничани. Това е също в тези истории. Това е европейска дестинация, Перник. Да. Много хора ти говорят на ти, аз ти говоря на ти, извинявам се. Макар, че дистанцията... Даже господин Цонко ми казват. Добре, господин Цонко, така ми е по-лесно наистина. Да, нас от БТР го измисли господин Цонко. Господин Цонко, защо избрахте да разкажете кметелските истории от вашето кметуване? Сега... А не всички останали? Ами защото тези истории поставяха Каварна на картата, те привлякоха инвестициите, те намалиха безработицата, те развиха града, общината, поставяха го на световната карта, на европейската рок карта. И една от причините беше това. А другата причина ще ви я кажа под формата на притча. Имало един малък град, в него този град имал много концерти, много фестивали. Имал този град една спортна зала. В нея висели плакатите на рокъджиите, които си идвали след концертите им. Motorhead, Slayer, Billy Idol, Deep Purple, Scorpions, всички групи, които си идвали на фестивалите. Дошла новата управа и решила, че тези плакати трябва да се изринат, както Нерон е запалил Рим, и ги махнали, останали бели петна. Тази книга не може да бъде като рок винил в спортна зала. Това няма как да се изтрие. Който да дойде вече, какъвто и злобари, какъвто и некомпетентен да е, това е историята, която ще остане. Това е историята, създадена от хората в Каварна, създадена от моя екип, създадена от всички, които не сме спали дни и седмици наред, за да се случат тия неща. Това е отговор на новото ръководство на общината. Не, това просто е отговор, тази притча. И друга от причините, защото не можеш да изтриеш като с една гумичка това, което се е случило. Защото стотиците хиляди рокаджи, които са идвали в Каварна, ще се припознаят в книгата. Те ще вземат за това, защото са идвали. Но не само рокаджи, по причина, както казах и за хубавия Винкел вариант на Цвете от луната и много други цветни неща, които ги има. Това е една от другите причини, че ние в България нашата история не се ценим. Ние просто смятаме, че като започне нещо ново и всичко, което е направено хубаво, просто трябва да го обругаем. Вчера ми хареса много интересно интервю дал Джон Лоутън пред Ники Кънче в Дарик Радио. Аз трябва да си го дръпна да го слушам. Джон е казал, че аз съм вкарал Каварна в Европа, сега новите я изкарват от Европа. Не съм го казал аз. Джон, който до вечера в Рокет в 19 часа ще дойде на представянето на книгата. Това е, между другото, го казвам сега. Освен всички други мои приятели, които ще забият конкурент, БТР, Сигнал, Санеца ще бъде, Христо Мутавчиев, Влади Варгала, Черно Фереджа, Теди Моско ще каже няколко думи като най-виден цунковист и Майя Новоселска съпругата му. Тоест, ще има... Аз се гордея, че тези хора ще дойдат, разбирате ли, това са за мен хора, които за мен е чест, че уважават това, което е станало в Каварна и това, което ще представя днес. Не съм кмет, един обикновен гражданин. Андрей, не беше ли почетен гражданин? Не, Андрей е почетен пияч на бира. Да, не, и почетен мангал, и почетен си е бира. Да, добре. Даже не съм нито ром, нито циганин. Като казах ми за почетен... Да, една от историите е много хубава. Джой Ди Майо, Касна в София 2007, за първи концерт в България на Manowar.
сядаме да обядваме след пресконференцията с Мартин Башев, който беше кмет на ромите в Каварна. Циганския кмет. Циганския кмет. И така, една от най-чистите подредени ромски кметали. Беше една от чистите, да. Беше. И говорим си, и Марто казва, аз съм така и така, вожда на циганите, аз съм, нали, в квартала. Джой му казва, аз имам баба индианка и дядо италианец. И в процеса на разговора стигнаха накрая до извода, че съм май джипси брадър. И така си караха години наред. Така че ние интегрирахме Джоуи и Костурица към нашия ромски квартал. Това също е една от историките. Никакви етнически различия няма, няма шеф каварна. Сега не знам. Защо всичко в минало време? Не разбирам. Махалата вече не е същата. Ли? Ами, ви, или... махалата ги пооптимизираха. Например, ще дам другия пример, житейски. Имаше един наш така много добър служител, мой приятел Любен Кичуков, тере Гошо и Сенево Мартин. Те ръководиха озеленяването. Докато бяха те до миналата година, града си беше нормално всичко. Сега имаме змии, гущери, кърлежи, всякакви животни се отглеждат. Тревата е над 1 метър в града и във всички села. И това е един от примерите, защо говорим в минало време. Всяка Каварна може да се каже, че е един град, който са перенчестия, които са в делтата на някои от джунглите на Амазонка. И по този начин, с това, което се е правило с месеци, с години, сега в един много кратък период от време, отиде на кино, да не говорим за... Искам да говорим за книгата, между другото, не ме връщате към... Това са хубави истории. Андрей, чел ли си я? Чел ли си я? Не, не ми е подарил. Нещо неприятно. Да, трябва сега ще ми е подарил на мене, защото той иска... На Виктор, на Виктор. Не, така ще на Виктор, не ето ще му направим референдум. На Виктор ще подариме. Нищо, че го няма. Просто на тебе после ще подаря с бира. Една бира и книга... Добре, навиме. Навихате от раз. Вие наистина ли сте приятели и не просто работата ви е срещала? Не смейте се, че сте приятели. Понеже работите много често заедно. Андрей, работиме заедно, защото ние сме в една посока. При нас приятелството и работата няма никакво значение. Ние сме и в работата сме си приятели, ние се правим по плана. Толкова е весело с Андрей. И някой път... И Сонко също е забавно. Имам два въпроса, Тънко, които няма да са толкова весели и забавни. Да. Преди няколко месеца в наше предаване на живо се включихме от Каварна. Ти обяви, че си се разболял от неприятна болест. Беше много отслабна. Да, всички се питаха какво ти диабет. Е. Как си сега? Тогава, ето това, ако може да се покаже, това беше мястото, където давахме интервюто. Тази снимка съм кръстил Катунът от Каварна. Това предаване роди една жестока фраза Катуна от Каварна. И имам вече много група. Ограничения за... Ами просто тук вече няма да има палатки. На това място в парка вече няма да има палатки. Сега са ги предвидили в... То няма да има ги концерти. Сега са предвидили палатките до стадиона на помощно огрище, оградено с мрежи, такива грамадни, долу-горе, като да приемеш бежанци, така ще ги слагат, ако някой още нормален човек дойде там. И в това предаване, което излезе, той е велик израз, като над рокаджиите, на мен пък ми хареса, вместо да се обидя, създадох фейсбук група като над от Каварна, снимката е като на от Каварна. Рокаджи, другата седмица, като почна да представям книгата си в цяла България, съм кръстил пътеводител на галактическия Катунджия. Всеки ще може да види в профила ми къде пътувам аз. Как си днес? Ами свалих с 5-6 деления захарта. Чувствам се много по-добре. Виждате, че освен тези истории, продължавам да правя истории и в Шкорпиловци Орланде, и на Джон Сенолотън в Тутракан. И в Добрич с БТР и с него. След това подготвям още една изненада. Така че щом аз продължавам да пиша историята, не само в книги. Но и действително, значи съм добре, чувствам се добре. Добре, да си пожелаваме от името на целия екип финал на разговора. Много ви благодаря. Кметовските истории са в книжарниците вече. Ами от понеделно ще бъдат във всички... литература, от понеделно ще бъдат навсякъде, а в книжарниците да, от днес са книжарниците. Благодаря ви. Цонко Цонев, Андрей Слабаков, наши гости. Сега към Руме Бахов.